господа, вашите бурни аплодисменти за водещите на Big Brother Александра Богданска и Башар Рахал. Добър вечер, дами и господа! Вие гледате Big Brother Live и петите елиминации за сезона. 9 ноември е паметна дата за света. Тя ще стане такава и за един от нашите съквартиранти, който още тази вечер ще напусне къщата и ще усети вятъра на промяната. Или по-скоро вятъра на нови Хан. Само от вас зависи в чий таймер ще добавите още малко време и за кого тик-такането ще спре завинаги. Тик-так, тик-так. Номинирани тази седмица са Ванеса, Петър и Марио. И тримата вече са били на елиминации и са се спасявали, така че битката ще е оспорвана. Петър миналия път не се спаси съвсем, направо си беше пътник. Но Big Brother реши да му даде шанс да пробва и като себе си без агент Енигма. Сега всичко е в ръцете на зрителите. Нощта е млада и вие пишете сценария. Ето ги временните резултати. След малко ще ги видим. Както виждате, Марио за сега води, но битката между Ванеса и Петър е жестока. Още не го виждате, но след малко ще го видите. Спасете съквартиранта, който ви е най-симпатичен и искате още дълго да слушате как шляпа с чехли из къщата на Big Brother. Мястото е Нова Плей, а вотът е положителен и безплатен. Ето да ги видите. Значи Петър има 26%, Марио е с 48%, а Ванеса е също с 26%. Тази седмица съквартирантите се превърнаха в търговци на време, а сънят беше по-дефицитна стока дори от кафето и цигари. Само Ивоне не мереше времето, а мереше мъжките достоинства на госпожата в къщата. Баше, според тебе, тя откъде знае на кой какъв му е размера, да не би тя нещо да е жената с Не знам, човек ще се боря с теб, често казвам. Или е това, или в къщата се случват неща, за които не ни казват. Тази вечер ще обсъдим всеки един от тримата номинирани по-отделно, както и защо се стигна до оформянето на коалиции в къщата. Ама рецептата е много проста. Слагаш 12 човека в една къща, оставяш ги да се номинират очи в очи и просто няма как манджата да не изкипи. Преди всичко обаче ще видим една поредна драма в къщата. Да не би Ивоне пак да е пускала перални? Не! Става дума за писмото, което Теодора така и не получи от гаджето си Велин. А тя му отговори с едно хубаво конско. Вижте! Може някъде да се изгубил по почтата това писмо. Не знам, човек, къде ще събора с теб. Често казвам, събора с теб. Любовната драма в къщата на Big Brother беше решена след като Теодора категорично избра своя приятел от външния свят и отряза мечтите на бургаския мачо. Въпреки това, Виктор и Беба са неразделни, в добро и в лошо. Теодора. Да. Big Brother е наясно, че днес с приятеля ти правите 5 месеца, откакто сте заедно. Да. По този повод Big Brother направи голям компромис и по изключение позволи на Велин да ти напише писмо, в което да ти каже всичко, което иска. Добре. Ти обаче няма да можеш да прочетеш това писмо. Велин размисли и в крайна сметка отказа да ти напише такова писмо. Теодора остана без писмо, без обратна връзка от своя приятел. Тя не скри разочарованието си и си изпусна парата, като използва обичайната си боксова круша – Виктор. Това е някаква връзка съвсем начална и аз цяла България я разпространявам и сега в момента съм разочарована, разбираш ли? Защото той много добре знае, че ако го направи това нещо, супер много ще му успокои мене. А той не го прави. Това са ваши неща. Той е малък, може да... Какво като е малък? Какво значи малък? Може да обърка момчето нещо. Объркано. Може момчето да... Аз тук пред цяла България го показвам и го таковам и казвам, че имам човек навън, като объркан. Просто защото може би е малък, още ги какво живея значи нещата. малък бе човек? Тук не става въпрос малък голям. Как мога при такава възможност да откажа бе човек? Аз направо не мога да повярвам. Не знам, това са ваши неща. Казвам ти, че не дей търси Не, аз подводителя. разсъждавам в момента. Не дей търси подводителя, просто може момчето да иска ти каже лично нещата. Абе няма тук лично бе. Той много добре знае на мен колко ми. Той ме познава и само по физиономията е разбрал колко ми е напрегнато тук. Можеш поне 2 реда да напише да му успокои. Хората му дават страшна възможност. Сега не дей така го обвинява, не знаеш Ама не, Викторе, не е така.
Направо съм много разочарована, казвам ти. Иди съди пребързано. Не знаеш коя е ситуацията. Може, нали ти казвам, просто да е нямал тази възможност. Може нещо да е бил ядосан тогава или нещо е такова. Тоест да е при цяла България да заяви това, което иска. Да, и после с извинение се изплюва на изчистеното, разбираш ли? Той можеше да напише 2 реда да ме успокои. Той много добре знае, че на мене тук ми е страшно трудно без нашите. Трудно ми и него, като не го виждам. Трудно ми и като не си виждам приятелите. 100% ме е видял по физиономията, че не ми е окей. Можеше да напише 2 реда да ме успокои. Не да ми се обяснява в любов, а само да ми напише всичко ще е наред. Разбираш ли? Това е. Защото аз залагам на него пред цяла България. Да го знам. Разбрах го. Още ли се карат нещо? Не се карат. Смирени са нещо, ама не знам. Странни са ми. Наистина са ми странни, ама не знам. Просто съм много разочарована, разбираш. Съжалявам, кой ти каже, човек. Аз така му да наранен нещо и така и заради това. От какво е наранен? Че пред цяла България съм го заявила. От това ли е наранен? Наранен бил. Малък е, не го съди. Абе няма тук не е до малък, тук е до човек, разбираш. И аз ако съм човек, ако ще е на 10 години съм, ще напиша 2 реда да го успокоя. И аз бих направил така. Добре, аз ти казвам, ето аз бих направил колкото да ми коства. Хубаво, какво такова? Няма да се нервираме и това е. Става в крайна сметка. Нали знаеш? В принцип. Само да ти кажа нещо. За мен твоята чест, твоето достоинство са на първо място, даже и над моите, защото малко много тук съм го потъпкал по някакъв мой си начин. И ще продължавам да бъда така, докато съм в тази къща най-малко. Благодаря. Кем да пуша една цигара, че нещо се изнервих. Хубаво, да се. Мачка и Гришо, каква чудесна възможност Виктор да блесне пред Теодора. Ваш? А той вместо това защити Велин. Оф, нищо не разбираш. Той така още повече блесна пред нея. Това видео определено искам да го обсъдим с нашите звездни коментатори. Хубавото е, че те вече са при нас. 3 от тях са реалити герои и много добре знаят какво е цяла България да те обсъжда и да прави мемета на твой гръб. Между другото, Ваше, видях едно страхотно меме за тебе, обаче ще го покажа после и ще разкажа какво точно Как значи и аз да меме. Камила ли пак нещо? Ще разкажа. Благодаря ти, Саша. А сега вашите аплодисменти за кулинарката, която може да сготви всеки съквартирант на бавен огън. Пикантната мелодия на всяка манджа Божана Кацарова. Жената с характер, която на времето се опълчи на самият Big Brother. Дизайнерката, която се трансформира в дубайска принцеса. Миглена Каканашева-Мекс. Голямата сестра на Big Brother, с която изгонените съквартиранти се срещат още преди да са се видели с близките си. Българската Кари Братшоу, Елена Сергова. И писателят, който доказа, че и интровертите имат място в телевизията. Човекът, за когото чашата винаги е наполовина смешна. Георги Блажев. Здравейте! Здравейте, хора! Какво се случи? Какво видяхме току-що? Да не би Велин да е последвал други хора в социалните мрежи? Проверих Жени! Да, други жени. Проверих следва едни момичета, които не изглеждат като братовчетки, без да искам да притеснявам беба. Обаче вие дадохте на едно 19-годишно момче задачата да пише писмо. Кой 19-годишен пише писмо? Трябваше Snapchat видео да й запише или рилче с някаква музика. Много тежко. Наша грешка, да. Есе, да. Защо Теодора толкова много се разсърди? Какво толкова се ядоса? Защото Теодора търсеше категоричност. Тя заяви пред цяла България изключително категорично кого избира, показа го и цялата нейна увереност идва от тази конкретика и категоричност, докато когато той не отговори, земята му се разклати. Как така тази категоричност? А какво е това нещо, дето той Виктор тича след нея непрекъснато? Къде е тази категоричност пък? Той вече е в приятелската зона. Да, Единият подкрепя като приятел, другия... Добре, Много сериозна е приятелската зона, че даже така взела възглавницата, слуша, чупи пръсти, общо взето оттам няма излизане вече от и тази подкрепя Велин непрекъснато. И подкрепя Велин, което е много странно.
страшна Не, напротив, предуария. според мен това е класически български синдром. Те накрая, според мен, ще си станат в реалния живот, братле, ще си станат приятели, ще си седнат една месец, ще се разберат. Не знам, човек, как ще събора, човек. С Беба ще съборим за Тя нея ми друг гледа път. Ангелова го предказа точно същото. Между Да, че ще станат приятелчета, нали? Това е истинския бро-код, нали? В смисъл, каква е тази пичка, която ще ходи, ще коли и ще беси, кой ще следваш, кой няма следваш, маци? Аз искам само да забележите лакираните ногти. Забелязах их. Добре, а кое всъщност е по-наранено при Теодора? Чувствата й или нейното его? Егото, разбира се. Егото. Всички не е много и его. Малкия пръст как? Егото. Егото, казва тя. Добре, аз обаче все още не съм съгласен с това твърдение, че нали, Виктор е в френд-зоната. Изобщо не го вярвам това. Защото той непрекъснато е като покорно кученце до нея. Това, и тя като каже скача и той скача. Страхотен френд-зона. Той Жора ми е приятел, не ходи след мен изобщо. Ама за те бих се лакирал баше, когато ти кажеш просто. Тя го лакира, доколкото разбрахме, тя го е лакирала. Тоест пълно подчинение. Може би това му е стратегията в момента да й покаже, че той се е отказал от нея, да се дръпне и тя да направи следващата крачка, но с тази реплика твоето достоинство е над моето. Аз ако бях на вас, момичето, ще аз съм адски възбудена. Това просто е толкова... Това е зоната на безсилието, тоталната зона на безсилието. Всъщност, като говорим за безсилието, той през цялото време беше с кръстосани ръце, Докато тя се оплаква за Велин. Много е приятно така. Студената война в къщата е в разгара си. Съквартирантите се разделиха на два враждуващи лагера, а напрежението във въздуха е като преди спектакъл на Джон Малкович в Народния театър. Да видим сблъсъка на двете коалиции и как приятелите се превърнаха в врагове. Всичко стана заради шушито, което яде Ванеса според мен. Мислиш ли? Да, тя яде шудене. Кам ти човек. Кой яде? От ден първи има една коалиция. Всички тук играят индивидуално. Те двамата не. Леко сме двамата на финал, ще ми е много хубаво казано. И аз честно. То човек, кой друг да е на финал? Реално погледнато, замисли се. Няма. Нито една не може да ми стъпи на малки.